Петият випуск лекари по дентална медицина на Варненския медицински университет получи официално дипломите си на тържествена церемония в зала 1 на фестивалния и конгресен център. 70-те абсолвенти от випуск 2015 бяха посрещнати от цялото академично ръководство на университета, от близки и приятели и много официални гости. Драги абсолвенти, замислили ли сте се някога за това какво е успеха? Кое е мерилото за успех? Успех е да кандидатстваш в един от най-престижните и високотехнологични университети в страната и да бъдеш прият. Успех е да си учил 6 години и да се дипломираш. Успех е да се реализираш на пазара на труда, въпреки жестоката конкуренция. Заклевам се, че по силите на знанията си ще върша всичко, в което се кълна. Заклех се! Заклех се! Заклех се! Уважаеми дами и господа, с правомощията, дадени ми от законите на Република България, в качеството ми на ректор на Медицинския университет Варна, обявявам абсолвентите от випуск 2015 на факултета по дентална медицина за правоспособни лекари. Шапки! Горе!